Предстои среща с един от най-светлите умове на България, писателя Стефан Цанев. Посрещна екипа ни в дома си в Балчик. С него разговаря Евгений Генчев. Здравей, Евгений. Здравей. Балчик ли е неговия дом? Да, там той е вкъщи, там той е далеч от шума на града, от суетата. Може да се случи някоя снежна буря да го остави без ток и студено за няколко дни, но все пак там е вкъщи. За какво си говорите? Връщам го много назад. От годините, в които пише първото стихотворение, през онези времена, в които е бил забраняван. Говорим си също така за паметта, особено в контекста на случилото се през последните дни в София, демонтажа на паметника на Съветската армия. Да го видим. Тук ли е у дома? Точно тук. Като кажем, прибираме се вкъщи у дома, значи сме Балчик. За да ме досажда София. И то повече с нечистотата. Коя нечистота? На улицата, на всичко. Тук ми е по-приятни са ми хората около мен, в този град. Защо? С какво са различни? Много са внимателни. Може би във всеки малък град да е така. Няма човек, който да не ми каже здравей, как си. Заповед да пием една ръка. А в София имам чувство, че ако паднеш, ме прекрачат и ще отминат. Толкова хората са безразлични един към друг. И чужди в София. Имам това чувство. Това съм аз. Това е най-малата ми дъщеря, която е в Финландия. Това е Евгения в Москва. Това е Катерина, която е в Литературния институт писателка. Тя може би ме е наследила таланта. Написа един разказ Вълчето, което аз грешка на душата по-мисли го е преписал. И те я приеха с този разказ без стипендия, без много хубаво. Това е Доротея Тончева, това е дъщеря Ирина, това е Лили, внучката, нейната дъщеря. Това е Никита, който е 30 годишен, това е дъщеря ми Ана, която е в Рим. Това е Джакомо, нейният мъж, това е Стефано, моя внук. Това е вашето всичко. Това е да, и този човек, малкият там, Асен. Цяла Европа е завладели. Вкъщи новите дрехи ли носите? Ами аз обичам да се обличам добре, не заради друго, защото младият човек може да ходи всякаква в дрипи. А стария човек, възрастният, трябва да бъде много внимателен, да се облича добре, за да не го съжаляват. И даже едно от новите ми стихотворения, които написах много екзалтирано, е поете не се предавай. Поете не се предавай. Не се предавай, съпротивлявай се и не позволявай да те съжаляват. Ако трябва самоубий се, ако не можеш да самоубиеш, скрий се, както слоновете умират в джунглата, да не ги съжаляват. Бъди гор до край, поете, съпротивлявай се. Аз така импровизирам. Сега не е точен текста. Носете си новите дрехи, момчета. Падаме както ходим. Умираме както спим. Въпросите на тая планета я решим, я не решим. Но не казвайте утре. Ще бъдем красиви. Не казвайте, утре ще бъдем щастливи. Ще обичаме утре. Утре ще бъда любим. Носете си новите дрехи, момчета. Падаме както ходим. Умираме както спим. Не казвайте, утре
Ще почнем голямото. Днес да спечелим пари за прехраната. Не казвайте, утре ще бъдем честни. Днес тихичко ще се проврем. Носете си новите дрехи, момчета. Ходейки падаме. Сънувайки мрем. Гледахте ли как изпълнява Захари Бахаров вашия текст? Миналата година беше. Да, тези хора са уникални. Сякаш изпълни всяка думичка с съдържание и с емоция. Не само това. Той ми се обади и вика, извинявай много, мисля, че това е мое. И наистина, като отворих социалните мрежи, пише, каква реч произнеси Бахаров. Ма то така стоеше наистина, сякаш е негово. Именно, и той ми се обажда, вика, Стефане, извинявай вече. Прави ли ви щастлив това? Да, в тази група постоянно изпълняват мои стихове и аз много се радвам. Невероятно се радвам. Първото си стихотворение сте го написали горе-долу преди около 80 години. В първи клас, 1 май. Моля ви, разкажете тази история. Не първи клас, защото аз първи клас, първо отделение, тогава беше, съм учил в Царство България. Това беше второ вече, 9 септември дойде, когато аз бях във второ отделение. И ми зададоха, понеже имахме една учителка, много красива, комунистка беше, но от тези хубави комунисти, чисти, и ни даде за домашно съчинение да напишем съчинение за 1 май. И аз написах куче лай, то знае, че днес е 1 май. Но аз го написах чисто сърце, казвам откровенно. И като го прочетох, тя ме извади пред черната дъска и ми тегли на конско евангелие, че това е подигравка с работническата класа, всичко. Ами, така може би ми се сложи живота в изкуството, че не бях посрещнат с акламации, а с обратното. Имате един стих, който е следния. О, мъчна участ, да си свободен. Обърка ли ми свободата? Тя даже мен обърка. И вас. Защото това да казваш лесно всичко, когато няма съпротива, това е голяма беда за поетите. Аз се радвах, когато ме ругаят, защото тогава бях сигурен, че съм научил нещо, съм направил нещо. Сега младите поети нямат съпротива. Съпротивата е ориентир дали това, което си писал, значи нещо. Едно време забраните се чуваха, защото властта тогава не подминаваше с мълчание това, което ни е изгодно. А сега го правят по подлия начин. Никой не ти отговаря. Да, никой не ти отговаря. Аз вече преди 10 години става, написах една пиеса Заговора на Калигула. Тя се играе в Прага, играе се в Турция, даже в Турция вече 4 театра я правят. В България нито един театър не ми е отговорил. Защо? Само един ми отговори наистина, като казва, че ако ние поставим тази пиеса, българския народ ще бъде омерзен. Защо? Защото там разглеждаме един проблем, че ние сами се избираме диктаторите. Те не идват с оръжие в ръка. Това е долу-горе основната тема. Казвате, че комунистическата цензура се е дразнила най-много на въпроса какво стана с идеалите. Да, това беше страшно. А сега какво се дразни? Ами сега мисля, че от нищо не се дразни. Просто имам чувството, че властниците нямат нищо общо с изкуството и с културата. Не ги интересува това. Последно време, което ме много жегна, това изследване за нашите деца са най-неграмотните в Европа по математика, по естествени науки. Най-обидното по четене, значи нашите деца не могат да четат.
Същевременно ние имаме деца, които печелят световните олимпиади по математика, по информатика, по всичко. Това означава, че ние имаме, ще имаме едно разделение вече не само материално на бедни и богати, а в бъдеще тези умни момчета, които печелят олимпиадите, ще стават все по-умни. А масовката ще си остане полуграмотна, необразована и това обрича вече обществото на нещо много страшно, аз си позволя да го кажа. Демокрацията е диктатура на мнозинството. Ако това мнозинство е неграмотно, демокрацията ще бъде същата. Ако сме монархия или диктатура, нещата не стоят толкова зле, защото диктатора или монарха се обгражда с най-умните хора около себе си, защото нищо не може да запази властта си. Демокрацията да бъде командвана от тази неграмотна масовка. Това вече го говоря като бъдеще, но то вече е почти става и настояще. Според вас онази сентенция, че демокрацията не е най-доброто управление, но най-доброто възможно, вече не важи. Сократ казва следното. Той казва: от добрата демокрация и добрата монархия избирайте, разбира се, демокрацията. Но от лошата демокрация и лошата монархия избирайте монархията. Защото един лош човек може да причини много злини на народа. Но много лоши хора събрани заедно ще причинят естествено много повече злини. Така че това на Сократ е по-вярното според мен, отколкото другото мисля, че на Черчил ли беше. Да. Нашите политически избранници стават все по-посредствени. Видяхте ли сцените от парламента тази седмица? Това блокадата, вече, боя? Това вече е и простащина. То вече това не е. То излиза извън категориите на неграмотност. Това вече е действително деградация. Това е основната опасност, според мен. Да сме бедни е лошо, но да сме най-глупавите в Европа е трагедия. Искам да направя преход към следващата тема през един цитат. Прощавайте отново от Мравки и Богове, но просто ми е наистина любим роман. След като Фантев събори паметника на Георги Димитров, Данаил се затвори вкъщи и не излезе цяла седмица. Не от страх. Заедно с паметника рухна и душата на Данаил. Какво рухна с паметника на Съветската армия? Виждам, малко е сложен въпрос с паметника на Съветската армия. Съветската армия, за съжаление, в България беше употребена за налагане на комунистическия режим или, казано много по-вярно, според мен, на комунистическото робство. Една армия, която е установила, е помогнала за установяване на едно робство в една държава, не може да бъде почитана с паметници. Този демонтаж слага ли началото на това да рухне комунистическото робство в България? Или то вече е приключило? Това между паметника и робството, рухването няма да помогне за рухването на комунистическото, което е останало все още в нас. Опитвам се да разбера, одобрявате ли демонтажа на този паметник? Аз по принцип съм против рушенето на паметници, но този мисля, че трябва да бъде махнат поради нахалството, ще да бъде на най-високия и най-големия паметник. Когато виждате конфронтацията между слава Богу, между народа не е такава. Ако ме попитате, народа си живее спокойно и дружелюбно. Но между политиците отношения са вече като на живот и смърт. Въобще как се позволяват да през един на друг да се викат фашисти? Това е фашизъм. Въобще аз вече го казвам, това го подчертавайте в това интервю. Трябва да се направят курсове за ограмотяване на народните представители. Ще им четете лекции, що е това фашизъм, да знаят малко, защото употребяват тези думи, те
Аз не знам как става това. По-добре се псуват на майка. Не, наистина. Те и това правят, да? Чули ли сте тази версия, че паметникът е издигнат там 54-та година и заради горяните? Автоматът е там най-високо, за да казва на народа не ставайте горяни. Не, това не съм чувал. Не може на една държава като нашата, мъничка, този колосален паметник и на върха да бъде автомата. Не може оръжието да бъде сублимното нещо на изкуството, което е античовешкото, което това оръжие се убиват хора. Как може да се издига в култ това? Поне да държеше цвете или не знам какво. Аз запитам за тази връзка с горяните, понеже знам, че вашето семейство имате братовчет, Тодор Цанев. Но той почина, милия, сега. Той беше осъден 20 годишно на 20 години затвор за 20 думи. Точно. В клетвата на горяните я написа той, тя се състои от 20 думи. Сестрата на майка ми, това осъдиха е на смърт и я застреляха 23 годишни навърши току-що. На другия ден след рождение я ден я застреляха. Какво е вярата за вас? Аз съм от такова семейство, което не се е преструвало на религиозно. Но тихо вярваше в Бога. Аз раснах, бях много болнав и раснах в църквата. Едната ми баба беше много религиозна. Тя беше постоянно в църквата да чисти иконите. И тя ме въведе в църквата. Имахме един свещеник, поп Димо, който много ме обичаше. Аз бях постоянно в църквата, участвах във всички ритуали. Аз стоя до него. Той първо с сребърната лъжица дава виното светено в кръвта Господна, а аз давам афората, кашечето хляб, тялото Господна. И поне аз съм нисечък, малък, всеки се навежда, за да му пъхна устата. И в този момент сме очи в очи. И аз като малко дете се зверях в очите и да каза някакво, как да кажа, не знам с какво чувство, виждах всеки този вярва ли или се преструва. Или въобще не вярва. Личи си мамка му стара и от тогава ми е много неприятния нак. Аз гледам хората в очите в тренчено и такова. Но там ми е това, така като гледаш и виждаш, Господи, на кого даваш причастие. А от друга страна, майтапа си, пък другия ми дядо имаше кръчма. Там пък растях сред пияниците. И това са ми двете свети места на мене. И сега, попа и кръчмаря. Тя ми се подиграва, вика, като ми е нещо лошо, дори да съм болен, тя вика, айде да отидем на ресторант, веднага ще мине. Аз още по пътя ми минал. Какво казвате на хората, които са изгубили вяра? В Бога ли? Цялостно. Цялостно мога да ги убеждавам в нещо, но за Бога не. И аз от точно този свещеник, своето съм расъл, той ми казваше, Бог не е този от иконите. Този строгия Бог, който те кара да му се кланяш и да се чувстваш пред него нищожество. Бог те обича, Стефане, обичай го и ти, той е вътре в тебе.